Има покачване на общата заболеваемост. Последните дни коментираха от Националния оперативен щаб. Все още системата може да се справи с тази нарастваща заболеваемост. Разбира се, отпускането на мерките поставя изключителни изисквания и към гражданите, които трябва да проявят своята съвест, да носят своите маски, понеже преминавам към втория ви въпрос, и да носят маски в магазините и във всички указани места, където трябва да се носят маски, в транспорта, в всички затворени помещения, които е упоменато за поета на министъра. И съответно санкциите там са упоменати по същия начин. Сериозно се увеличават заразените в социалните домове и затова в момента тече изследване на персонал на домовете за стари хора, за хора с психически увреждания и открити жилища, коментираха от щаба. То ще продължи поне седмица, дори повече, защото няма как да поемат изведнъж лабораториите такъв брой, тъй като ние не спираме да изследваме останалите, които имат признаци, болници, медицински персонал и така нататък. Паралелно върват и двете изследвания. Към момента последните цифри бяха 80 в домовъщи и 30 души персонал. Като огромната част от тях всъщност съсредоточени в Видинско, това са двата дома в Орешец и в Кула. На другите места е доста оптимистична ситуацията към момента. В повече случаи или няма изобщо положителни, или са обикновено от персонала санитарки 1-2. За сега лечението с кръвна плазма се прилага само от Военно-медицинска академия, защото академията има собствен кръвен център и има възможност за набиране на доброволци с антитела. Беше приложено при двама пациенти. За съжаление, при 3 дена почина единия пациент, който беше в по-леко състояние, но с придружаващо заболяване левкемия и химиотерапия. Другия пациент, който беше в тежко състояние, интубиран, вече е в добро състояние и екстубиран от 2 дни. Започна снабдяването на всички болници в страната с лекарството хлорохин. То вече се произвежда и у нас, а запасите в момента са достатъчни за лечението на 2500 пациенти. Това количество, заедно с даренията към Министерството на здравеопазването, ще стигне за лечение на общо 20 000 пациента с COVID-19.